Здравейте, пътешественици! Намираме се на 560 км от София. За да стигнем до тук, пътувахме в продължение на 12 часа и половина. Но това са Балкани, няма как. Добре дошли в Босна и Херцеговина, в каньона на река Тара. Вторият по дълбочина каньон в света, веднага след този в Колорадо. Не случайно мястото е под егидата на ЮНЕСКО за опазване на природно наследство, защото целият регион е един оазис на дивата природа. Изключително красиво, невероятни гледки, докато пътувахме насам. И сме настанени в този атрактивен къмпинг, разполагащ с 450 легла. Всъщност оказва се, че това е най-големият рафтинг къмпинг в цяла Европа. Именно тук в Босна и Херцеговина на брега на река Тара. Поканена съм с още 4 блогъри от организаторите. Ще се пускаме с надуваеми лодки по течението на река Тара в каньона. В района има 45 рафтинг центъра, които привличат десетки хиляди навитаци от цяла Европа. А рафтингът по реките Тара и Дрина се превърна в печеливша индустрия. Това е Джорджи, нашия гид и преводач, който ще ни разкаже повече за каньона Тара, за реката, за рафтинг и за всички други активности. The rafting is adrenaline sport. So when people go there, they need first to go to the rafting camps, and the rafting camps organize that rafting tours. And in every rafting camp there are rafting guides who lead every group in rafting. It's the mountains by the border, because the river is a border, and the mountains on the other side are Montenegro, and mountains here are Republika Srpska. Our rafting is 25 kilometers long. 20 kilometers is on the river Tara, and after that you have 5 kilometers in the river Drina. But also you have offer in our camp like to go 100 kilometers rafting, where you go from Mountain Durmitor, which is in Montenegro, and you go from there all the way to our camp. How long does it take? 2 days rafting. Айде, тръгваме! Нашият речен маршрут продължи около 4 часа. Минаха неусетно. Претърпяхме малко корабокрушение. Хайде! Опа! Наложи се бързичко да се евакуираме от лодката. Само да уточня, че водата беше 6 градуса, но въобще не изпитахме студ. Разбира се, че всичко мина благополучно. А ние останахме още по-доволни от допълнителния прилив на адреналин. Спряхме за кратка почивка, за да разгледаме малък водопад. И обратно в къмпинга, за да съберем сили за следващия ден. В къмпинга има всичко човек да си почине, да не говорим за храната, която е гурме. Също това се оказва и гурме дестинация. Dole ima i sutra, a večeras je dole na donje. Страхотни вкусоти.
Доспали не доспали, в ранната утрин на новия ден потегляме на джип сафари. Ще се изкачим на върха на каньона на река Тара. Някои от нас ще се спуснат по екстремен алпийски тролей. Въпросният зиплайн е дълъг 400 метра и височината е 800 метра. Казва, че най-екстремната част е самото изкачване до скалата, откъдето се пускат хората. Има издълбани стъпала в самата скала, в самия камък и се минава през този мост, така наречения Вия Ферата, като отново си осигурен с карабинери. Това е, от тук трябва да се мине, през скалата, през мостчето, там пак през скалата, виждате ли да се качва на всичко. По-скоро скалите малко не притесняват. Това са, значи, удобни обувки. Горе-долу около половин час всичко. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna... Аз лично реших да не си причинявам този стрес, но хората, които така се пробваха, останаха много доволни. Тръгваме си заредени с стабилна доза адреналин и невероятни спомени от това кътче на Балканите с райска природа. Myself sometimes everything was on the line, didn't want to be the one who had to say it. No, I can't rewind the time, promise.